Минутите на опорни хора продължават. Ваня Нушева вече е при мен. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Тази истерия около изборите до какво ще доведе? Видяхме и Цветозар Томов, и Росица Матева, които говорят за евентуален саботаж в изборния ден. Говорят за проблеми. Не, вижте, проблеми в изборния процес наистина има, но трябва да си даваме сметка, че политическите страсти на така провокирани от участниците в избори понякога нажежават в повече и предизборната обстановка, и така цялото усещане за това по какъв начин ще бъде организиран изборния процес. Аз мисля, че трябва да подхождаме с здрав разум, с критика към това, което се случва, но и минимална степен на доверие е необходима да има в изборния процес. Обяснимо е, че част от стратегиите за предизборна агитация на участници в изборния процес се основават на това да бъде в максимално висока степен така поставен критичен поглед върху изборния процес. Но в края на краищата полезният подход изобщо към цялата изборна проблематика е да се основаваме на експертизата. На това какви са водещите стандарти, на това какви би следвало да са, по какъв начин би следвало да е организиран изборния процес, без да бъде нагнетявано допълнително напрежение. Безпристрастният поглед към този момент дава основание да считаме, че да, съществуват определени проблеми в изборния процес, но не би трябвало да подхождаме с идеята, че изборите автоматично ще бъдат нечестни, манипулирани. Върди ключовете от софтуера, когато, например, когато на кого са били дадени. Да, когато се формулират едни такива критични забележки към изборния процес, те трябва да се основават и на факти. Да, по отношение на предстоящите избори, очевидно в момента темата за машинното гласуване застава в фокуса на вниманието. Тя не случайно застава в фокуса на вниманието, защото бяха извършени промени в изборното законодателство в последния момент. Това действително не е една добра практика. Виждаме защо не е добра. Защото дава основание на политическите партии да изразят всички свои опасения и притеснения. Да, можем да кажем до определена степен, че бяха направени така. Всъщност аз имах възможност да наблюдавам пряко работата на правната комисия, дискусията, в която участваха всички политически партии. Сега, има няколко детайла, които трябва да откроим в този момент. От една страна, политическите партии, които влязоха за първи път в Народното събрание, имаха желанието да прокарат идеи, обещания, които бяха представили на своите избиратели. От тази гледна точка твърде амбициозно подходиха към това да прокарат по възможност всички свои, дори и радикални идеи в изборния закон. Това не винаги е възможно и не е добре да се случва тогава, когато изборите предстоят след около месец и половина-два. От тази гледна точка, нали, бяхме свидетели на един огромен набор от предложения по отношение на всички възможни технологии в изборния процес. Бяха предложени и машинно гласуване, и електронно дистанционно гласуване по пощата, още редица други промени, които по обясним начин не можаха да бъдат готови да намерят своето решение. За 2 месеца тези промени. Точно така. Когато се извършват съществени промени в изборния процес, трябва да има време за една спокойна дискусия, за оглеждане на въпроси, на всички предложения от всички страни, за разглеждане на детайлите. Защото дяволът е в детайлите. Така че от тази гледна точка ние бяхме свидетели на един стахановски подход за промяна в изборното законодателство. Всъщност получи се общо заето така един междинен вариант между много амбициозното желание за промяна в изборния кодекс и извършването на технически промени в изборното законодателство. Сега, трябва да си дадем сметка, че имаше няколко детайла, които наистина трябваше да бъдат променени. Най-вече по отношение на съвместяването на машинното и
хартиеното гласуване. Още през есента на 2020 година, когато пак имаше промени в изборния закон, във връзка с очертаващите се избори. Всеки път в България по този начин се прави. Да, за съжаление така. Нищо, че Венецианската комисия казва 6 месеца преди избори, да, не пипайте изборния кодекс. Това не е случайно. Това е препоръката, която винаги наблюдателите отправят, експертите отправят промените в законодателството да се извършват след избори, а не преди избори. Още през есента на 2020 година, когато се разглеждаше така пак един набор от предложения за промени в изборното законодателство, бе приета една изключително неудачна редакция на закона, при която имахме машинно гласуване и хартиено гласуване. Не трябва да забравяме, че от 2019 до 2020 бе прието изцяло машинно гласуване. Беше заложено в закона. То беше заложено и тъй като не беше реалистично да се организира включително и на кораби в чужбина, в болници, навсякъде, бе прият един вариант за свиване на броя на секциите, в които това да се случи. Какво обаче кой беше най-големия проблем? Изискването данните от машинните разписки или протоколи, ако трябва да се изразим точно разписки, да се преписват в официалния протокол от изборите. Това утежнява страшно много работа. Това обезсмисли машинното гласуване на първо място. На второ място затрудни, точно така, изключително много затрудни секционните комисии, защото чисто физически можете да си представите. Едни хора, които са на крак от 5 сутринта до почти до 12 вечерта, трябваше през нощта да преписват в официалния протокол резултатите. Отново станахме свидетели на припаднали членове на секционни комисии. Точно така и от машинното гласуване. Това доведе до неволни технически грешки в протоколите и в част от случаите до съзнателно подправяне на изборни резултати в някои секционни комисии. Всички станахме свидетели на коригирани протоколи, което даде основание в част от случаите да бъдат обвинявани членовете на комисиите, че са подправили протоколите. Освен това, станахме свидетели на едно предаване на изборните книжа, което продължи още едно денонощие. Този начин на определяне на правила за края на изборния ден не беше удачен. Той създаде и допълнително напрежение и натоварване на членовете на комисиите и като цяло повишава недоверието. Къде волно, къде неволно. Точно сега така, това ще повишава недоверието в изборния процес. Се преодолели. От тази гледна точка промяната в изборния закон сега беше наистина належаща. Сега няма да има преписване на данните от гласуването с електронни устройства от машините в официалния протокол. Което означава ли по-малко манипулация? Решение. Евентуална такава. Точно така. По-малко възможности за манипулация, тъй като не се налага да се преписват данните от единия документ в другия документ. На практика в момента там, където се гласува с машини, членовете на секционната комисия ще попълнят един много общ протокол с по-малко данни и към него ще трябва да прикрепят вече изпринтената разписка, изпринтения електронен протокол, така ще се нарича, нали, протокол от електронното машинно гласуване. Това е всъщност решение, което намалява техническите грешки и възможността за манипулации при отчитане на изборните резултати. И всъщност, за да имаме гаранции за един така по-прозрачен, по-подлежащ на контрол изборен процес, в момента е необходимо основните усилия да се съсредоточат върху проверката на това дали коректно работи софтуера на машините. Нещото, с което започнахме. Точно така. И освен това има два други много важни детайла. Една добра информационна кампания за избирателите и едно добро практическо обучение за членовете на секционните комисии. Това са трите ключови елемента, които
трябва да бъдат изпълнени, за да имаме едно адекватно реализиране на идеята за машинно гласуване. А времето за гласуване, то адекватно ли е това, което сметнаха от ЦИК? Сега знаем, че след петата минута машината се изключва със съображение, евентуално някой да не бави нарочно процеса. Представя си някой човек, който просто не може да борави с мобилен телефон. Има много такива възрастни хора. Аз не случайно поставям акцент върху това, че е необходима информационна кампания. Сега нека да се направи показно, но само на определени места. Да, София не е България. Централната избирателна комисия действа в момента в дефицит на време. В условия на дефицит на време. Защо? Защото тя буквално преди няколко дни сключи договора с фирмата, която ще актуализира софтуерния продукт. Едва след като има наличен софтуерен продукт, е възможно да бъде направена информационна кампания. Тук е нали всъщност тесния момент, че ограничения период от време, в който може да действа Централната избирателна комисия, до определена степен възпрепятства подобен тип ефективно провеждане на информационна кампания. Какво е възможно да бъде направено? За този кратък период, според мен разумният вариант е да бъдат направени едни много достъпни видеоклипове, които да бъдат разпространени със съдействието на всички, основно на телевизиите, за да се покаже по какъв начин се гласува. Гласуването с машини не е трудно да се осъществи. Хората в Индия гласуват с машини. Нали? Един показателен пример за това, че щом там се справят, бихме могли и тук. Важно е не просто да бъдат показвани някакви видео, клипове с стилизирани картинки, как се гласува. Ами най-ефективният начин е буквално да бъде показано хората, живи хора, как гласуват с машини. Това е един вариант, който би могъл да се реализира. Другият вариант. Когато хората отидат в секционната избирателна комисия да гласуват, членовете на секционната избирателна комисия биха могли да разполагат с изпринтени буквално екраните, скриншот на екраните, да показват на хората, които са отишли в секцията, как да гласуват. Нали, тук важното изискване е, когато някой избирател не знае как да гласува, някой да му покаже. Сега, няма как членове на секционната комисия да отидат буквално на машината да покажат, за да не разкрият тайната. Разбира се, ще кажа, искам да гласувам за еди кой си. Но биха могли, например, да разполагат с едни такива стандартизирани 1-2 изпринтани листа, на които е показано първото действие, второто действие, третото и четвъртото действие. Ето, изглежда това, например, елементарно, но би могло е необходима да организация за това. И трябва да бъде взето решение от страна на Централната избирателна комисия. Знаете, че там процес е много силно формализиран. Всеки документ, всяко решение минава през обсъждане и приемане, в случая с 2/3 мнозинство. Трябва да бъде взето всяко решение и всеки документ да бъде приятен. Това двоен машин ли? В България с машини, извън България, например в Турция и не, само с хартиени бюлетини. Той и за тук машините не стигат. Това също се взе в последния момент като решение. Знаете драмата между ЦИК и Сиела Норма? Сега, когато говорим за начина по който гласуват хората, не би трябвало по толкова така, толкова да фокусираме вниманието си върху това равно ли е гласуването или не е равно, ако гласуваме с хартия или с машина. Става въпрос за технология. Гласа и на един избирател, който гласува с машина, и на другия, който гласува с хартия, е един и същи. Идеята е прозрачността. Принципа за равенство на гласа е спазен. Аз тук през последните дни чух едни такива коментари, че не е равно, не е реализирано правото на глас. Сега, ако подходим наистина от гледна точка на теорията за изборното право, равно изборно право означава, че всеки един от избирателите има право на един глас, на равен глас с този на другите. Защо казваме равно изборно право? Ами преди няколко века, тогава когато започва да се разширява изборното право, е имало практики, например в Англия, при които лордовете, разполагащи с голяма собственост, са имали правото с много повече гласове да разполагат от тези, които нямат собственост. Нали? Оттам започва цялата интерпретация за това
по какъв начин може да се реализира равното изборно право. Това означава всеки да има един глас, който е равен на гласа на другите. А технологията вече е въпрос на конкретно техническо решение. Това е решението, до което достигнаха в момента нашите законодатели, да бъде гласувано с машини в по-големите секции. Предстои да видим какъв ще бъде резултата. Трябва да си даваме сметка, че всъщност ние не за първи път гласуваме през 2019 година по време на местните избори. Сега, тази година, също имаше 3000 машини. По-широк ще бъде обхвата от машините, с които ще разполагаме този път. Но аз мисля, че прекалено много така емоции се влагат в тази тема и се преекспонират опасенията, страховете от подобен тип гласуване. Това не е ли политическа заигравка с страховете? Ами, вероятно. Част от стратегията на политическите партии е и това. Доктор Нушева, обяснимо е. На финала на нашия разговор основният проблем не го засегнахме. Купуването на гласове. Как да се справим с тази порочна практика? Купуването на гласове е проблем, който не може да бъде лесно разрешен. Защо? Защото множество социални фактори оказват влияние върху разпространението на купуването на гласове и на контролирания вот. Редица изследователи в тази област, в случая в България, посочват няколко важни фактора. Нисък материален проблеми с материалния, социалния статус на част от избирателите. Неудовлетворени от начина, по който политическите партии реализират, по-скоро не реализират и не защитават ефективно интересите на своите избиратели и оттам разбирането на част от избирателите, че е все едно за кого да гласуват. Стига да получат някаква материална облага. Специфична политическа култура също има влияние върху този феномен. Зависимостта на бизнеса от решенията на държавни институции, контролни институции, от решения на местните власти. Ролята на сенчестия бизнес, на бизнеса, който оперира на границата на закона и отвъд закона, също има много голямо значение. Редица са факторите, които оказват влияние върху купения и контролирания вот. Така че много голяма тема и не бихме могли наистина да изчерпим в рамките на това предаване. Но със сигурност така да завършим. Институциите, които имат правомощията да разследват и да пресичат подобни случаи, трябва да са ефективни. Това са МВР и прокуратурата. Защото става въпрос за престъпления. По изборния Колко процес. Сигнали има за купени гласове? Ние не виждаме един осъден. Точно така. Нужен е друг подход по отношение на купуването на гласове и на оказването на натиск, на контрол върху избирателите, защото едно подобно престъпление не може да бъде разкрито само при подаване на сигнал в изборния ден. Подобни схеми се разгръщат в продължение на около месец-два преди изборния ден. И ако ми позволите още едно нещо, големия нерешен проблем в нашия изборен процес е избирателните списъци. Ние все още нямаме избирателен регистрация. Ами никоя политическа партия не го възможни пожела. Възможни са много решения, не само активна регистрация, възможно е използване на послужебен път на информация от масивите на редица институции, плюс потвърждение от страна на избирателите. Защо поставям този въпрос отново? Сега една голяма част от избирателите се обаждат в офиса, например, на Асоциация Прозрачност без граници и поставят въпроса: аз как бих могъл да гласувам, тъй като в момента няма да съм в населеното място, в което живея. Това отново на преден план извежда въпроса за необходимостта от избирателен регистър, който е създаден само единствено за целите на изборния процес. Благодаря ви и до нови срещи. Доктор Ваня Нушева, пред опорни хора, разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.